Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Панаирен калейдоскоп. В предаването днес ще ви срещнем с директора на Международен панаир Пловдив Христина Колева, която ще ни даде повече информация за предстоящата среща на Общото събрание на членовете на Централноевропейския панаирен алианс, която ще се проведе за първи път в Пловдив. Общо събрание на членовете на Централноевропейския панаирен алианс за първи път ще се проведе в Пловдив. Срещата на високопоставените представители на панаирната индустрия от Централна и Югоизточна Европа ще се състои през месец юни по покана на президента на престижната асоциация Георги Гергов. Повече по темата ще научим от директора на Националния изложбен център Христина Колева. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Госпожо Колева, миналата година бе изключително успешна за Международен панаир Пловдив. Тя се проведе под мотото на 120-та годишнина на Националния изложбен център. Така ли, какво е вашето впечатление, каква оценка давате на тази година? Това, че нашия панаир миналата година отбеляза своята 120 годишнина, е престижно и авторитетно събитие, за което се отрази по всички международни организации и то с достоинство за нашия панаир. Всички знаят, а ако не знаят, аз ще спомена, че Международен панаир Пловдив участва във всички престижни организации, касаещи панаирната индустрия. ЮФИ, Центрекс, ЦЕФА и ЮРАСКО, това е обединение, организация за селскостопанските изложби. И на всички тези събирания и срещи и контакти беше споменато юбилея на Международен панаир Пловдив. Тази година също ще бъде много специална за Международен панаир Пловдив. Ще се проведе срещата на борда на директорите на Централноевропейския панаирен алианс. Кажете ни нещо повече за тази среща. Да, наистина ще бъде много специална, защото миналата година през юни месец в Виена на едно от събранията на ЦЕФА беше избран за президент на ЦЕФА господин Георги Гергов. Едно доказателство за уважение, едно доказателство за престижа на Международния панаир Пловдив и чест за господин Гергов, че тази година той е президент на тази организация на Централната и Източна Европа, на изложбените центрове. По този повод в Пловдив за първи път ще се състои среща на борда на директорите, така ли е? Разкрийте ни нещо повече за тази среща. Да, по покана на господин Гергов като президент на ЦЕФА на 20 юни ние ще бъдем домакини на общото събрание на ЦЕФА, на която среща ще присъстват представители на 48 изложбени центрове. Всички ще дойдат с голямо любопитство да видят нашия панаир, а ние има какво да покажем, защото аз, като човек, който съм обиколила не един и два изложбени центрове, мога да кажа гордо, че Пловдивски международен панаир е ниво. И аз мисля, че господин Гергов и ръководството на Международен панаир Пловдив много достойно ще представят нашия панаир и срещи ще бъдат ползотворни за всички участници. Още повече, че тази среща за първи път ще се проведе в Пловдив, нали така? Да, тя ще проведе за първи път в Пловдив и най-вече под личната покана на Георги Гергов като президент. И ние сме направили програма, с която наистина нашите гости дълго ще разговарят и ще споделят кой е Пловдивски международен панаир. Това възможност ли е за развитието и на туризма в нашия град? Да, защото всеки един посетил Пловдив и нашия панаир от нас със себе си спомените. И след това личния контакт с хората от тяхните страни и техните обкръжения ще дадат повод много тяхни близки да посетят България, по-точно Пловдив, нашия панаир. И има какво да се види в нашия град, защото ние като посещаваме такива срещи, конгреси, винаги се отделя време да се покаже и самия град, и самата обстановка. И това е повод да се надяваме да има и повече туристи в нашия град. Госпожо Колева, неотдавна се върнахте от посещение в Монца и Италия. Какъв бе повода за тази среща? Повода за провеждането на тази среща беше европейски проект за създаване на мрежа от градове за развитие на панаирен и конгресен туризъм. Присъстваха министъра на транспорта господин Ивайло Московски и директора на летище Пловдив Дойчин Ангелов. Надяваме се този проект
да бъде достойно направен, да бъде прият в Европейския съюз, да има средства отпуснати за летищата, при което нашите гости от Италия и другите страни в близост с нас ще пътуват на ниски цени и това ще даде възможност да се докарат повече фирми в нашия панаир. През миналата година президента на UFIARI BRNN посети Международен панаир Пловдив по повод 120-та годишна на Националния изложбен център и това за първи път се случва в неговата история. Какъв бе отзвукът на конгреса на UFI в Абу-Даби? Беше споделено на конгреса в Абу-Даби самия Бринин, на който беше дадена думата да говори от трибуната. С голямо внимание спомена за посещението си в Пловдивски международен панаир, която е голяма чест. Вие знаете, там са представители на целия свят. И той спомена хубавото впечатление, което му е направило посещението в Пловдивски международен панаир и беше дадено думата на нас като делегати да връчим наградата за панаирен плакат на първо място. Това е много престижно, това е много специално, защото за 16-ти път Пловдивски международен панаир връчва награда за панаирен плакат. Невероятно е хубаво това да се чуе за нашия панаир. Тази година ще се проведе ли отново този конкурс? Да, и миналата година имаше 130 плакати от изложбените центрове. Всички идваха и напитаха и се надявам, че ще имаме повече от толкова изпратени плакати от всички международни изложбени центрове. И конгресът ще бъде в Сеул, Южна Корея и аз се надявам и мисля, че ще бъде оценен най-достойният панирен плакат и делегатите на Пловдивския международен панир ще имат честа да го върчат точно там, в Сеул, Южна Корея. Вие като цяло обнадеждена ли сте за панаирната индустрия, как се развива тя, въпреки тежката финансова и икономическа криза? Тази икономическа криза е обхванала целия свят и всички отрасли на нашата икономика. Но панаирите ще ги има и навсякъде ние чуваме от престижни лектори, хора занимаващи се на високо ниво с икономиката, да ни успокояват и да ни казват, че панаирите ще ги има, ще бъдат и те ще бъдат наистина място за контакти, за договор, за сключване на нови договори и девиза на нашия панаир. Ние създаваме нови възможности, наистина си има думата да бъде така. Мисля, че без панаири не може да има икономика. Това са контактите между бизнеса и производителите. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващото предаване очаквайте актуална информация за международната специализирана изложба Агра, която ще се проведе от 5 до 9 март в Националния изложбен център. Благодаря ви, че избрахте панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.